За кратките си 22 години съм се местила доста пъти. И това тук ми е кашон, в който се прибирам нещата. Първото нещо, което съзнах е, че да прибираш багажа си в кашон е много по-лесно, отколкото в куфари и чанти. Но това не е най-важното нещо, което съзнах. По-скоро при всяко местене се замислям за какво значи да си у дома. Защото много места съм наричала вкъщи. Много места. И много често ми се случва да се чувствам вкъщи. Колкото по-далече от Русе пътувам, и толкова по-у дома се чувствам. Ние хората поначало сме си номадско племе. Някои, нали? Колкото и да си направя едно място като дом, все някога идва един момент, в който се усещам сякаш изпускам нещо отвън. Дълго време живях с мисълта, че това е мястото, че просто не съм намерила мястото, където да се чувствам у дома си. Тия две думи у дома за всеки човек имат различно значение. Най-често значението на това да си у дома значи да си себе си, без да се притесняваш, да живееш с хората, които са твоето семейство. Това е мястото, където можеш да си направиш ретроспекция след дълъг ден. Това е място, където можеш да си починеш. Това е място, където че любимата тоалетна и любимия душ. И това е мястото, където растеш и се променяш и трупаш спомени. Това е адреса, на който получаваш почтата си. Тук те търсят приятелите ти. Това е кътче от земята, което наричаш свое. През всичките ми години на пътуване и местене и опознаване на повече и повече части от света. Не като да съм живяла в 15 държави, но все пак съм се местила доста и за мен дома е там, където съм аз. Дома е там, където някой непознат ми дава шанс. Домът ми е там, където се запознавам с нови начини за правене на кафе и за живеене на живота. То е адаптирането към новите места. Любопитството към новите места и към хората на тия нови места. За мен дома е усмихнатия продавач, който ми става приятел и с който се споделяме ежедневните неща. Веднъж поканих един такъв продавач на един купон вкъщи, той не дойде. Въпреки че звучеше много надъхан да дойде. Но предполагам, че това беше за по-добре, че този продавач се остана да си работи просто в магазина и така да общуваме, отколкото да ми идва на купоните. Дома е когато се озовеш в място, където можеш да наричаш хората свое семейство. Дома е там, където заспиваш спокойно, въпреки че никога не си стъпвал. И дома е там, където създаваш спомени, създаваш приятели. Там, където ги оставяш преди да търсиш следващия си дом. А следващ дом винаги има. Момента, в който едно място се превърне в дом, то заема своето място в сърцето ми и завинаги се остава там. Спомените, чувството да си там, мириса на пространството, атмосферата. Тези неща завинаги остават като спомен. И от момента, в който едно място стане дом, всеки момент започва да се чувства носталгично. Носталгия към настоящето. Защото знаеш, че един ден рано или късно ще го напуснеш. Знаеш, че един ден всяка къща става просто скелет, празно място, което да подслони душите на предишните си обитатели. И във всяка къща отекват символите на предишните животи на хората. В момента се опитвам да събера багажа си, защото утре ще да го вземат и ще пътува няколко дни. И това значи, че няколко дни ще живея в празна къща, само от един куфар, което съм го правила и преди, не е нещо ново, не е нещо трудно. Когато става въпрос за местене, тогава си даваш сметка колко много неща имаш. И тогава си даваш сметка как тези неща не можеш да ги влачиш със себе си цял живот. Защото първо на първо нямаш място, а и второ на второ, когато имаш, да речем, че това тиксо е много сантиментално нещо за мен. Ако аз го държа цял живот, някой ден ще го погледнеш и си кажа: Боже Господи, това е просто тиксо. Няма никаква цена. Може би за това понякога е добре да оставяме нещата и да запазваме спомените просто в мозъка си. И все пак аз имам една кутия с спомени. В България имам една, която съм си трупала последните няколко години там. И сега също имам една, която съм трупала през тези 4 години, в които съм живяла тук. Ето това е въпросната кутия. В момента е просто кутия от обувки. И според мен е важно да се ограничаваме до ето това нещо. В смисъл, това пак е много неща за мъкнене. Погледнато в перспектива е много по-добре от това да се пазят абсолютно всякакви физически големи подаръци. И също мисля, че е важно да отбележа, че в момента в стаята ми по стените са сегашните ми спомени. Когато се нанеса на ново място, започвам да го обсипвам с всякакви такива неща. Но ще ви покажа и тях. Сега да погледнем тази кутия. Виждате, огромна кочина. Първото нещо, което виждаме, е това, което е едно от най-скорошните неща,
които сложих в тази кутия. Когато напусках Лондон, една моя много близка приятелка ми го подари. Като го отворим, можем да видим, че всъщност е фотоалбум. Ето това са две от любимите ми снимки. Понеже не можахме да се разберем кой да вземе тези снимки, решихме всеки да си ги снима и да си ги запази по този начин. Тази приятелка, която ми подари, бяхме загубили снимките от това събитие, но тя го нарисува за мен и ми написа тук едно пожеланице. Тук имам едно писмо, което имам една колежка, която живее много близо до мен. Даже на същата улица, 2-3 къщи по-надолу. Откакто бяхме в карантина и двете бяхме заженяли за човешка комуникация и така си пускахме такива писма. Това е от една среща, на която бях, където победих. Играхме на голф, на мини-голф и аз победих и трябваше да го запазя. Това е една тетрадка, която съм запълнила с разни колажи и работи. Коледни картички. Това е от едни снимки, на които бях. И още картички. Останалото са картички и писма, които са малко или много лични. Това е една снимка от 2016 година. Буквално първите дни в Англия и изглеждам просто толкова ушашавена. Да, това беше в тази кутия. Тук виждаме някои от нещата, които в момента са върху стената ми или по-скоро върху огледалото. Това тук са... Аз всъщност ще ги махам докато говоря, защото така или иначе трябва да ги изчистя. Това са снимки, които си направихме с Маргарита в Urban Outfitters в Манчестър, когато ходих на гости преди няколко месеца, всъщност точно преди началото на карантината. Тук имаме все още полуредни снимки. Това е последната ми седмица в Лондон с моите приятели там. Имам цифрата 13, защото в живота ми навсякъде ме преследва тази цифра. Това число. Тук трябва да съм точна. Това тук е мак, който е символ на ветераните, ако не се лъжа, в Англия. Тук имам късметчета, имам късметче здраве, които ми се падна тази Коледа. Имам две късметчета от такива fortune cookies от китайското, които идват. Много ми харесва това Here and After, защото е много някакси за времето и за преходността на всичко. Това ми хареса и това всъщност е един флайер от дрехи за втора употреба. Choices, не помня за какво става, откъде го взех. Но е символ на това, че вярвам, че човек има винаги избор. Но сега тези всички неща, като ги махам, отиват в кутията, защото според мен времето им да не служат вече е приключило. Едва сега започвам да си давам сметка какъв плюшкин съм. Тук имам снимки от едно събиране с приятели. Картичка от едно кино, където ходихме с едни приятели. 7 е любимото ми число. И това е снимка на Сузи, която много обичам. Този флайер ми хареса, защото има добро послание. Get up, stand up now. И е мотивация за действие. Това е билет от Лешеготрошачката. Това е един балет на Чайковски, който аз ходих да гледам тази зима. И определено искам да видя същото представление на още по-голяма сцена. Мисля, че има... В смисъл, той е класика, няма какво да го обяснявам. Това е Жокерът. И понеже отидох на премиерата, си взех и плакат на Жокера. Това е постер от един филм, който правихме миналата пролет. И да, пазя си го, защото ми е мотивация за бъдещите ми проекти. За сегашните също. Това малко билетченце е билетче от един киноклуб, в който участвах. Така, миналата година си снимах дипломния филм в България, в Басарбово. И една от локациите ни беше едно изоставено училище в Басарбово. И там бяха оставили всякакви снимки. Това са част от снимките, които си взех от там. 71 година, тази от 67, така че двете снимки са по-възрастни дори от родителите ми. Тоест, много запазени. Това е една брошура от един център за медитация, където ходихме с един приятел. Естествено има котка отпред, това е една от главните причини да си го взема. Ще ви липсва също и това огледало, където мога да се виждам в цял ръст. Едно от нещата, които най-много ще ми липсват от тази къща и тази градина. Въпреки че не успях да прекарам кой знае колко време в нея, е доста приятна. Особено сега, когато има слънце. Винаги в нея има поне по 2-3 котки. В момента няма, защото аз съм тук. Но когато мен ме няма, когато никой не го няма, мисля, че те са свикнали тук да си обитават. И така не успях да опитам една от тях, но те са котките на съседите, така или иначе. Да, липсваше ми това слънце.